Всичко от нашия приятел. И след това ще поздравя тях. Разбира се, няма да ги оставя никога. Ще поздравя всеки да се чувства добре. Това също са мои приятели. Нали? Айде, шепти ми сол, примерно, мъжа. Да, направо пусни. Falta o tempo. Tempo. Samba ao teu sangue, faz tempo. Não me rama gostoso. Cantamos o andar. Tempo. Já que dá cedo a ser. Passa dentro do teu sangue. Deixa o meu parecer. За малката снежинка, какво да бъде? Да, може да е. Да, може да е. Да, може да е. Окей, с една хубава песничка, Азис и Боби Сторадо. Едната изкак ще изпея още една. За малко да се всички цялата компания. За бялото! За бялото!
За малката звездичка и за цялата невероятна компания. А некой българсъс, а ми набуз, мали дъл. А некой българсъс, а ми набуз, мали дъл. Парто би се ръгава, може би па би се ръгава. Бяхме неразумни, но зла съдба с нас подигра. Връщам се отново. Всяка години за те, сякаш пред мен стои някога друг човек. Ами те магаш са мен, оци кажи на къде. Ами те магаш са мен, буду бедна. Нека пак да се напием, без да се виним. Нека си останем приятели. Окей, айде се една и тя пожелание. Сок! Yes, sir.
acompanha. Uma pressão especial, mano. Thank you.
napol.
Hajde da razvežimo kamata, se sedam te gleda. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Pata, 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 pata
Слушайте хубаво. От дядото. 100. 200. 300. 400. 500 евро от дядото. Бобито. Аз казвам от дядото, от Бобито. Така. Продължаваме с Ани. Продължаваме с Ани. Една златна гривна. Едната. Втора златна гривна на другата. Едната на... Едната на Алекс, другата на Ванеса. За музиката колко да? 20. За музиката 10. Колежката 10 на шведа. Благодаря. И Браво!
ima jedan, koliko je jedan, to je samo dan. Čakaj malo, čakaj. Ne možda? Da. Сега идва ред на другия братовчет, който гледаме от София, с онай. Тънки жията. Ай, тънки. Тънки жията. Сега. Thank you.
здрав, се задължени за жената и от Севинчко. Живи и здрави! О, камера! 200 евро от моя племенник от Алтин Русев. Живи и здрав! Значи, Басилито дава 20 евро на Алтин ТВ. Сто евро от Басилито. От Басилито. Добре. Нашето се. Това е един мой сет. Чекай сет. На Севинчо Жунда. Не е за Аптан. 100 евро. Така. Чекай сет. Живи и здрави. Един ключек, общ ключек. Thank you.
Ти къде остана, аз? След това ще пропуснам. Добре е дошъл, Руси Русе. Това е следващия ми кър премир. Абе, последни ми си. Медицинал. Така. Дай сега да ти вземем паричките. 100! 200! 300 евро от племенника ми. Руси Русе. Папача! Иди! Остър ключа! Музиката, чуете ли ма? Македонски искате?
дете, македонско девойче. Чувате ли ме добре? Къде е певец за Афендер? Ето го чува. Ай, си си бъде, ръка, бъде!
Значи, когато мина темата, ще го... От приятелите на Лоби, Нежде Пияни, 100 евро. Живи и здрави! От приятелите на Боби и Ани, Деси и Майки, 100 евро. Живи и здрави! От Жумбил Шумен, 50 евро. Живи и здрави! Приятели, има ли, няма ли? Янко, бирате! Янко, хайде ми Абе, нека се минам между капките! Абе, ти се мислиш, беше, пресетим беше. Не, не, той го няма. Айде, айде, приема песен. Ти до банкомата да е. От утре в храм. Айде, си нямам пари. До банкомата да говорим.